Красимир Костадинов с 5 км. Браво, Юрденче! Да дойде и бремени. Усмихни се малко, Краси. А така? Дай тук за наградените скупи сме дали обзори. Чекай, дай си сняма. Sorry. Съберете се малко, съберете се. Така, усмивки. Обаче виж, състава зад Петронов. Що така? Айде, готов. Браво. Айде, опита. Айде, благодаря много на всички. Видейте, забравя, че утре има състезание на хобби и спорт. Тук сме. Така. А, така. И пригответе такса за участие 80 лева.